Не мърдай. Ох, може да видиш подарък. Айде, обърни се, да си видиш подаръка за рождения ден на сина. Ще изтървеш детето, бе, мило. Как ще изтървеш детето? Какво направи, коте? Нас ме взея къла, като изпищя, аз бях отвърка. Просто ще изтърве детето. Ти купреш тук, бе. Казахте, че искате на това. Че изненада за детето за рождения ден. Как ще изпусне детето ти? Ще пади. Вика, какви са каза, че спазарът стягат, пазарка каза ми работи пазар. Коста на бе, ти. Ти си тия психоатаки, бе. Да. Аз още, че не ти се опалих, мамо, ма вече се качвах в самолет. Самолета жената, където се обажда. Няма никой. Баща ти е водил на летището, няма кой. Тя и баба, Как на фана погаща? тя и мамито знае. А нашето... Ние говорим, баща ти звъни, вика, къде си бе? Викам, къде съм? В билата, викам, ай сега минавам през пазара и идвам. Той вика, колко часа се прибираш от работа? Викам, след 10-15 минути, а той говори с нея. И аз отивам долу, вратата отворена. Викам, бинго. Тук е Казвам се, отворено. купих си чехли отдолу, па съм се обувам чехлите и вика, само ще звънна и ако дойде баба Таня да отвори, само ще й кажа така. Няма никой. Обаче отварям вратата, тя е отворена. Пускам чантите и само влитам вътре. И влизам тук. И тя Лаското стои така. Тя крещи, пък аз простирам, викам, Боже, какво стана тук? Аз не ги вчерах, само говоря си му и само в следващия момент. Чувам, че някой влиза, викам, ама ти да си, няма да си викам си му Петя идва. Пък към тя се обади. Тя се обади. После си викам си му ти издолу от третия етаж, де са кумшийките. И чакам някой, нали, говоря с му, очаквам някой да спави, по едно време виждам някакъв силует с периферното си зрение. И само дигам си главата и правя. Викам, моля, Боже, какво Ама, стана? Тя първо 10 минути така. аз сигурно едно 10 секунди мълча и гледам. Мигам един път, няма бе, там е. И аз простирам, ще изтърва по метрите етажа. Не мога да видя кой идва. Виж го как се смее. Държици. Направо ни спрят тока. Добре. Чак, че ние бяхме приготвили тук компютъра, баща ти да та снимала. Нас вика, дай да ври да пушим пара цигара от тата.